пръскат срещу мен. Аз съм с тази пръчка и едната почна да дърпа пръчката. Обаче аз не я давах. И после я дадох. Обаче те почнаха повече да съскат и аз си мисля. Ето, не знам дали може да видите, обаче се виждат рибките. Ще ви кажа, че им казаха, че има бебета акули и те хората всички се турнаха за бебе акулите.และหากมีข้อติชมประการใดเรายินดีครับ Така хора, малък проблем, защото дойдохме в хостела, който трябваше да бъде, но нещо... Сега си запазваме ново място, защото просто това няма как да е. Някакси... не, даже не. Както искам да звуча супер позитивно, не. It's a jet! Yeah, we don't like it. Nothing beats a jetty holiday. Просто запазихме нов хостел, се надяваме да е добре. Така, просто понякога и да искате да минете ефтино, не се получава и е по-зле. Така че да. Така, по принцип това е хостела, но ние си букнахме новия хостел. Но ние си букнахме стая. Е Ливия, много щастлива. She's so happy that we found a better hostel. Така, имаме климатик, имаме кърпи, на повечето няма кърпи. 2 легла, защото сме 3 момичета. Да. Bright, clean, you know. Bright, clean as light and perfect. И да, тук си имаме нещо, някаква картинка, сешуар, вода, четки за... да, четка за зъби. Огледалце, Bright, тук някакви шампуанчета, работи и банята с душ кабинката. За 3 вечери. Много по-добре, така че, както ви казах, понякога по-евтината опция не е добра. Отиваме към Мънки парка. Навсякъде са, буквално са навсякъде. Навсякъде. Не знам дали ми харесват пръчката или не, защото малко тук ти изкачат буквално от всякъде. О, това го проверява за въшки. Много мило. Буквално го... Човек, това е мега сладко. На някакъв бой. Оля, горката жена. О, не, жената. О, не. О, горката жена. Ей, чакай. Чичкото ще помогне. Окей, чичкото помогне. Пак се отбелязахме с моите сладури. Упс. Има бебета маймунки. И той взе фантата и другите го преследват малко. Ой, оно. Гонта жена и... направи снимка. Треперя. Буквално тя си взе вода. И я откраднаха. И ни насъскаха. Просто аз треперя. Камерата трепери. Малко ще свича на английски. So basically she bought water. A bottle of water. 20 baht. Very, very expensive. 20 baht. And I had, you know, the big stick. Имах това пръчката.
И basically we were just like walking down to the end of the park because we were going back, and there were like 3 monkeys and they were like so scared. Oh my god, it was so bad. И просто не разбирате. И аз бях с пръчката. И понеже 2 маймуни се спряха до нея, не, нищо мира, добре. 2 маймуни се спряха до нея и почнаха да гледат водата. И аз викам, хвърля и пластмаса нещо, защото те си мислят, че има нещо. И буквално нямаше да оставят, ако ни бяха дали водата. И едната. И аз си минавам и почвам да тропам с пръчката. Обаче, какво става? Едната маймуна идва до мене и почва да ме съска и да ми дърпа пръчката. След това друга маймуна идва и почва да съска върху тази маймуна, обаче съскат и се идваха всичките 3 маймуни до мен. И аз просто викам си край. Почнаха да съскат срещу мен. Аз съм с тая пръчка и едната почна да дърпа пръчката. Обаче аз не я давах. И после я дадох. Обаче те почнаха повече да съскат. И аз си мислях, че това ще ме захапят. Или нещо се случи. Просто ако идват тук, наистина имате едно на ум и трябваше да чакаме някакви рандом хора, защото помолихме да се движим с тях, да не сме сами. Но да. Иначе са сладки маймунките, ама просто наистина трябва да се внимава. Не, само както си ходих. Само си ходих и вижте какво видях. Спайдърмен, ти ли си? Добро утро! Ми се спи, че даже не мога да си държа ръката и да снимам както трябва. Защото 7:30. Много ми се спи, но сега оправихме се и след около 10 минути, да, ще ни вземат за да отидем на спидбоута, на лодката, за да може да отидем до островчетата. Ще ходим до Фифи Айланд, Майя Бей, мисля, че беше, и още един остров. Имаме програма. Вчера доста с хостел, защото те предлагаха различни програми за различните острови и понеже искаме днес и утре и сме 3 момичета, решихме, нали, да попитаме дали може да се направи някакви отстъпки и станаха нещата и сега ще видим как ще бъде. Общо взето отиваме на лодка, там ще има снаксове, дринкс и такива работи. Би трябвало да се гмуркаме също, така че ще видим, ще бъде доста интересно. Остров номер 1. Той човек ги храни. Вижте колко са близо! Някакви супер големи. Безобидници нищо не могат да ми направят. Буквално те плуват до вас. Много яко. Трябва да ходя. По принцип има маймуни на този остров, това е Monkey Beach, само че нещо казаха, че може би няма в момента и понякога се случва, но мисля, че достатъчно маймуни видяхме вчера, така че не. Това буквално е мега красиво. Мега красиво е. Някакси не мога да се го представя. Факт е, че съм си мечтала да съм на това място, да се разхождам тук. И сега наистина е действително след 3 години по-късно. Тя не направи маймуна само на нискочи, че тогава няма да е много красиво. You're gonna do it? I'm gonna do it. Как смени? Като риби на сухо. Айде! Се мъркаме! Прекрасно. Беше прекрасно. Отбелязано се това даже. Толкова сол, мисля, че не съм поглъщала в моята система от много давно. Беше много красиво. Бих искала да ви снимам, обаче няма както не е с телефона ми. Не е много устойчив. И отиваме сега на другото място, че да се помъркаме. Или обяд, не знам, трябва да проверя. Но да, много е красиво. Много е красиво. Много е красиво. Сега отиваме на обяд. За обяд има пацай, прекрасно, спагети, разбира се, тук някакви морски неща. Най-много ми липсва. Просто зеленчуци. Просто зеленчуци. О, там има джиния. Това е то. Взех си кокосов лед с някакви работи. 50 пъти.
Just random noises. Are you saying? Ще ви кажа, че им казаха, че има бебета кули и те хората всички се турнаха за бебе кулите. И аз имам яс, нали? Ето, не знам дали може да видите, обаче се виждат рибките. Сега бебе кули, надявам се да няма, ама... Добро утро. Днес ще ходим до Джеймс Бонд. Че отново ще има каяк. Се муркаме също така да гледаме рибите, което беше най-уникалното нещо. Никога не се бях помуркала до сега. Но вау! Слизам, защото ни чакат да ни вземат от хотела с автобус, ще се ходим на пристанището. Хора! Ние сме на кану. Which island was it? Which island? I think it's Hong. Hong Island. Yeah. И гледката е просто един път. Ние сме в дивото. Тук са моите патенца. Снимат. Тук сме в пещеричка. Baby elephant. This is a sow elephant. This neck raccoon. This raccoon number 1, neck number 2. Това е лагуна номер 2. Има ехо. Затова хората викат. Hola, pig Indian mala. Дърветата правят сърце и затова се казва ханимун. Да! И тук сме целият китайски народ. Yeah. Окей. See turtle, Sarah? Yeah. Turtle? Yeah. Ah, that yeah, one. this one. Roxy and turtle. Yeah, this is the head and this is the... Yeah, this is the body, this is the head. Next to you. Was ending, I won't be next to you. James Bond Island. Едната част. Така, спряхме на друго островче, малко духа вятър и валеше на Мюслим Айланд. Обаче сега сме тук. За сега времето е добро, обаче има вероятност за завали. Виждате областта, обаче рейни си, нищо не може да направим. Но е много найс. Да. И така е сега малко... Мисля, че имаме около 40 минути на този остров, след това, че има другата страна. Това е острова, само че е другата страна. И тук сме за около 40 минути. Това сме ние. Аз и моите губутки на път към Патън Бич. They're coming. Здравейте, хора! Така, вече сме в хотела. Мина доста време, прибрахме се, оправихме се и сега ще отидем на вечеря с едно момиче, едно момче от what was it? Birmingham? Yeah. Те са оттам, запознахме се на лъчетата, много бяха милички и сега се разбираме за вечеря. Може би после ще ходим на барче или нещо, ще видим. Навън сега вали,
но ще го видим как ще бъде времето и така. И въобще след като се прибрахме, не сме правили нищо, просто може би около 1 час сме разглеждали абсолютно всички снимки и видеа, които имахме. Airdropнахме си, качвахме ги и се смяхме много, защото много забавни неща качвахме общо взето. И да, така че ще се видим малко по-късно. Предполагам вече от ресторанта. Do you know what? I'm gonna Добро утро! Станахме, справихме се, освобождаваме стаите, отиваме на брънч и след брънча отиваме на сърф. Така че вече да ходим да хапваме първо. Ще хапваме. We're gonna eat, right? Can you tell her that she's surf girl? Oh yeah, lady they surf. Сърфираме! Чуме ли сърфираме? Хора, свършихме с сърфирането, беше мега яко. Ако има някое видео, ще го сложим, защото и трите сърфирахме по едно и също време. 3 момичета с 2 инструктори за 1 час. И ще сложа каквито кадри имам, но беше много яко. И просто със сигурност може би ще намерим нещо до Бланкок да сърфираме някой плаж, защото беше много готино. И да, и сега ще се почиваме на плажчето, защото сме много изморени. И аз имам полет одеждата, но докато си имам до летището, той да лезе и ще... Така, на летището съм вече. Минаха, даже се нещо, пътувала съм с автобус. Почти 2 часа. 2 часа е малко. Трябваше да е час и половина. Не. Виждаме, че леко съм изгоряла от сърфа, което е много добре. Имам натурален душ. И така, едва успях. Не едва, само че полета ми е в 10. Полета ми е в 10:05. Бординга е 9:20, а аз в 8 часа все още бях някъде по пътя и на Google Maps се показва около 40 минути с автобус. И аз си викам край. И си мислих да си поръчвам даже да спирам автобуса, където иде и да си ходя на скутер, просто за да мога да дойда на време, но успях. Взех си и един сандвичено казано, чабата с пиле. И имам и драконов плод в чантата. Надявам се да си остана там. Здрав! Home, sweet home. Направо... Това сигурно казвам в абсолютно всеки един влог, но нямам търпение да се изкъпя. И то с косата. Е 1:20. Аз съм на лекция утре от 8:40. Трябва да стана, да се оправя. А те първо трябва да влезе в баня да си мия косата. Багажа няма да го правя днес, то съм видяла, ще бъде утре. И да, така да ви кажа, че наистина просто беше много красиво, беше наистина уникално. Може би това ми е, не знам, просто това представях си го толкова много пъти. Пукет беше място, за което, нали, заради което исках да дойда в Тайланд преди 2-3 години. И оттам се зароди цялото нещо, цялата ми любов към Тайланд. И просто сега като бях там, вау, на местата, които бях. Буквално си ги бях сложила в Vision Board тази година, от предни години. И буквално пресъздадохме снимките без, не е било нарочно нещо такова. Просто си станах от само себе си и просто с другите момичета си говорихме как е толкова странно, защото ние сме си мечтали да живеем точно в момента, точно този момент. Да се намираме на място, на което точно се намираме и просто самия факт да живеем в Тайланд и факта, че това се случва в момента е много
е крейзи, просто е крейзи, смисъл. Някакси, ако някой ми беше казал на Майя преди 3 години, че ще дойде в Тайланд и ще живее тук. И просто ще ми се случват нещата, които ми се случват, нямаше да повярвам. Затова наистина така, че каквото и да ви казват хората, или просто мечтайте, смисъл. Мечтите се сбъдват, колкото изтъркано да звучи. Наистина не си слагайте рамки, не си слагайте граници, защото, както виждате, всичко се случва. И да, не знам, просто наистина много съм благодарна за абсолютно всяко едно нещо, което ми се случва. И да, и просто искам да ви кажа колко ви обичам, колко ви благодаря и на вас, че гледахте този влог. Надявам се да ви е харесал. Ако това е така, харесайте клипа, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, много важно, натиснете камбанката, за да може да ви излизат нотификации, когато кача нов клип. И ще се видим в следващото видео. Чао!